имаше едни моменти, в които малко, може би вече като пораснах, но почнах да чувам, примерно, дишане под леглото, почнах да сънувам един и същи кошмар по едно и също време на вечерта, да се събуждам и да се пуска сам телевизора и някакви такива работи. И си викам, окей, нещо съм отворил, някаква вратичка, дето не е трябвало да отварям. В продължение на един месец преживявах нещо, което сега го наричат парализа, такава, сънна парализа. И всяка вечер сънувах как една черна сянка идва до леглото ми, хваща ме за гърлото, души ме и умирам. Единственото, което можех да казвам, защото бях абсолютно парализиран, единственото, което можех да кажа, беше Исус с дъха си. Беше само това. Нищо друго не може да кажем. И докато нали, ме убие и не умра в съня си и не се събудя. Като малък много харесвах супергеройски филми. Тогава точно X-Men бяха супер нашумяли, бяха ми най-любимите супергерои. И един от най-любимите ми супергерои беше Магнито, който с силата на мисълта си пренасяше разни метални предмети, понеже неговата сила е свързана с металите. Неговия пък опонент можеше да пренася всякакви предмети с силата на мисълта си, което той беше такъв с такива психокинетични сили. И си викам, няма ли някакъв начин, чувал съм, че това нещо може да се практикува и нали, в реалния живот. И пишат телекинеза, защото бях чувал, че така се казва. И гледам, веднага ми излизат клипчета от VBOX. Отварям VBOX и гледам някакви хора, които практикуват телекинеза и показват, нали, как местят някакви неща. Тогава видях едно клипче, в което един човек беше написал, ако и вие искате да се научите, обадете ми се, и си беше оставил телефонния номер. Викам, перфектно! Учител по телекинеза. И тогава звъннах на телефона, звъня и вдига един човек, Георги се казваше, и вика, и го питам, нали, как да почна. И той казва, взимаш едно листче, такова малко, и слагаш го на масата и се фокусираш върху него и си представяш как се движи. И ако успееш, листчето ще почне да се движи и ти ще, нали, започнеш с развитието на телекинезата. Взех аз едно листче, веднага, и сигурно 2-3 часа така съм се взирал, съм мислил, съм си представил и без абсолютно никакъв резултат, освен мигрена, че получих, и никакъв резултат. И с различни религии се бях запознал, бях чел за индуизма, бях голям фен на гръцката митология, орфеизъм, тракийските богове, скандинавските богове и така нататък. И бях много проучвал, нали, такива.
винаги са ми били интересни, защото са и по някакъв начин и като супергерой, може би. И си казах, окей, толкова много религии съм видял, коя е правилната религия? И тогава почнах да се питам, има ли Бог и кой е? Защото бях преминал през всякакви неща. Взаимоотношенията в семейството ми са малко сложни. Нашите са разведени. На 4 като бях, или като съм бил по-скоро, не знам колко съзнателен съм бил тогава, но на 4 като съм бил, се развели и оттам насетне вече попечителството и се преместихме в София. Баща ми си остана в Добрич. Та може да се каже, че взаимоотношенията са били сложни. Детството ми мина в много свирене. Майка ми е вокален педагог и като бях малък беше и корепетитор, свиреше с различни музиканти в Добрич, понеже там съм роден. Като вече се преместихме в София, тя ме записа в музикалното училище и там продължих да се занимавам с музика. Wow. If you have some questions in the corners of your mind, traces of discouragement and despair. Actions of your old past that seem to face you every day. But there's one thing, and I know it for sure, that Jesus is the way. Let me tell you now, Jesus is. Сега много е трудно да кажа най-труден момент, защото е пълно с трудни моменти. Те си идват и си оплитат и си казваш, колко ми беше зле. Но на следващия труден момент пък си казваш, не. Тогава си бях много добре, сега ми е по-зле и винаги някакси настоящите проблеми изместват миналите. Но пък израстваме с тях. Може би ако трябва да мисля за най-трудно време, бих казал детството ми специално, някъде 10-ти клас, където може би 10-11 бях и много зле с оценките. Бях много депресиран от това, че едно момиче, което харесвах, което ми беше казал, айде сега няма да стане, ама след 2 години може да стане. И след 2 години, нали, т.е. от 8 до 10 клас, аз я ухажвам, подаръци, нося, така нататък. Тя, ние сме такива добри приятели, що да го разваляме това приятелство накрая, това ми каза. И някаква депресия. Бях на вилата на баща ми и тогава беше интересно да идваше една огромна буря, така от едната страна. И изпуснах последната маршрутка, която отиваше към баба и дядо, и те са на 5 км. И си викам, айде, аз пеш ще го мина разстоянието, няма да ми отнеме чак толкова време. И тръгнах пеш, като бурята след мене, и си викам, сега така и така съм пеш, сам съм. Walkman ми беше паднал батерията.
и си викам, няма какво да правя, мога да си пея, почнах да си пея. И оттам си вървях и питам Бог. Викам, Боже, ако те има, искам да ми покажеш кой си, защото вече знам за доста религии, доста различни богове. Нали? Искам, като ми покажеш кой си, аз да разбера, че си точно този Бог и да ми дадеш знак като за идиоти. Така да го видя и да е ясно, че този знак е точно за мен и да е супер осезаем. Да е огромен. Това ми беше изискването. И стигам вече до баба и дядо и там имаш един много стръмен баир. И тръгвам аз по баира да се катера нагоре, при което поглеждам нагоре, защото той е толкова стръмен баир, че няма начин ти да не погледаш към небето. И поглеждайки към небето, виждам, че цялото небе е станало червено, като кърваво червено. И в момента, в който поглеждам нагоре, блесва мълния през средата и то е на супер чистото небе. Бурята беше още в тая лявата част и там, където беше най-чисто, точно там блесна. Си викам, окей, това може да е чудото, може и да не е. Интересното е, че не се чу гръм след като видях това нещо. Викам, добре, тая мълния може да е от Бог, може и да не е от Бог, нали? Може да е... по никакъв начин не мога да разбера кой Бог е. Може да е Зевс, може да е Один, може да е някой друг, нали? Тор. Нали? И така. След което продължавам нататъка и в момента, в който прекрачих прага, заваля. Точно в този момент. Нали? И бурята не ме настигна, бурята чак тогава заваля. И викам, добре, това може също да е, но може и да не е. Нали? Може да е един голям късмет, който да съм изкарал. Видях в небето един кръст, врязан в един огромен облак. И беше огромен кръст. Огромен кръст в огромен облак, врязан. Свикам, това ако не е знамението, което чакам, няма кое да е. Защото, нали... И точно в този момент си викам колко е умен Бог, защото ми дава знак, който първо, че е огромен кръст, нали? Няма начин да сбъркам религията, но и второ, че Константин Велики, на когото съм кръстен, също вижда кръст в облаците. Си казвам, това няма начин да е случайност, че двама константиновци виждат кръст в облаците и че това е точно за мен е този знак. Някак си усетих все едно чувството ми за мисия е получило някакъв отговор и някакво изпълнение. Защото винаги, дори преди да повярвам, през целия ми живот винаги съм се чудил какво е това нещо. Имал съм винаги някакво усещане за мисия, която е над нормалния ми живот. Че не правя достатъчно нещо и че нещо ми липсва, което не правя, което ми е в същността да правя. И някакси, когато отидох там, когато почнах да пея тези песни и, знаеш, почувствах някакъв такъв прилив на енергия, на радост, щастие, че правя нещо, за което съм бил предназначен да правя. Не знам, все едно съм си намерил смисъла, нали? И така, образето влязох в църквата и ми се случиха
най-различни интересни неща. Като, например, след като влязох в църквата, се оказа, че тази група, на която ходя, защото освен на хвалението, те ме викаха на нещо, което наричаха Monkey Crew, което беше всъщност, оказа се, че подготовка за кръщение и библейски курс. И аз не знаех, че е библейски курс, аз знаех, че е място, където отивам да ям и да пия и да се видя с готини хора. Мисля, че няколко от най-силните промени, които съм преживял в себе си. Едната е свързана с гнева, понеже ми е някакъв вид проблеми. В моето семейство винаги много сме се карали, сме си крещяли, сме си викали. И в един момент просто осъзнах, че по този начин ние нямаме никаква комуникация. И почнах да не се ядосвам или на вика да реагирам със смях. И почнах да се опитвам, нали, да бъда по-кротък. И дори майка ми и сестра ми също го отбелязаха, че откакто съм почнал да ходя на църква, има много позитивна промяна в характера ми, че съм станал по-спокоен. Освен това, някак си бях израснал по по-студен начин, а пък църквата ми помогна така да, може би, да стана малко по-любвеобилен и да по-благодарен също за нещата, които имам, по-ценящ. Върни живота в мен и сила ти ми дай. Такъв не искам да остана. Ти каза, близо съм, ела до мен. Сега съм на този етап от живота, в който Бог ме учи, Бог ми го показва, дава ми смирение, дава ми любов. Сърцето ми твоето, нека преоткрия те. Би казал, че Бог е до такава степен значим за мен, че когато някой ми каже, че примерно любовта не съществува, за мен това е нещо изключително нараняващо. И главно защото съм изпитал толкова много любов от Бог към мен. Боже, нека преоткрия те. Оценил живота ти. Как пак от скалата от 1 до 10, как вижда живота си сега? Бих казал 7. Бих казал 7, защото е много по-добре, заради това, че съм с Бог, но същевременно не съм успял да го интегрирам достатъчно в живота ми, за да е 10. Затова тези 3 единици са нещо, към което се стремя да се подобрява и да се подобрява. Просто и може би, защото вярвам, че промяната не става просто от вчера си на 1, днеска си на 10, нали, така мигновенно. Дори 7 ми се струва като много високо число, но по-скоро целта е вече определена и времето е пред мен, за да направя нужното, за да се приближавам все повече и повече.